И здравейте, дами и господа, тук сме с епизод 3 и караме Мас. От Берлин отиваме. Извинявайте, но от Берлин отиваме до Франкфурт. Преди път помните, дойдохме с нашата скарника до Франкфурт. Виждате, Маза. Наистина. Оригинално всичко е отвътре. Виждате, като пуснем фармите. Уникално, наистина. Уникално, нямам търпение, наистина. Ето, те ще е дръко да се прави. Виждате, тройни чашки, вау. Така. Червено. И за имаме ще минем малко по-интересно. Мисля, трудно се карат тези старите камиони. И продължаваме. 50, ама ние сме стигнали вече 100. Вече дори минахме 120. Малко нереалистично и невъзможно. И разбира се, този Мас вече няма как да дигне 120 без подобрение, да глупости, те. Така. Епизод 3. Какво какво? Да, ето нашия отново този приятел, но не иска да се представя. Майка. Така, напреде. Дождяхме до власт. Мисля, малко водичко си караме. И блъснахме. Не да псуваш, бе. Аз се карам бързо и бъдрам. Ние играем в момента. Пак колидата! Знаеш как изпреварах Маза? Ето къде не ги изпреварам някой. То виж как е момент. Ето къде не ги съм изпреварал и кога. Ама нямаш право да изпревараш. Аз нямам право, но винаги някога така с като изпреварвам. Разбира се, това не е хубаво да правим. Да не го гледат малко деца. Не сме много близо. Разбирам се пак, така че ми блъснахме го и всичко стана край, Бах ти, бе! Пусна аварийните, бе. Нали ги пусна? На 112 да звъним ли на 112? Бе. Той, нашия човек, нашия приятел тук не го е бе. И продължаваме напред. Така. Много коли. И кой искаш ти сега? Ти искаш 5? Ево друг 5. Брат, бе, брат ли превише на спорт? Нека няма също нас. Леко. Ох, мамо. А то трябва без да се блъскаш. Какво правим? Какво правим? Се бързо караме. Мале. Тос какво правиш, мекте са класа? Че я кара. Класа? Копелинцето. Нико караме Мас. Карам аз. Ама той Маса е на класата, бе. Мърте ли Да, истина. Мас, класа. Ади, бе. Много ганто и много бавно карат. Не знам, що те. Не, ти клипове таки скоро не гледат. Не гледат, не говорят. И кой искаш ша? Ние си правим каквото си искаме. Хората ще пишете там, каквото си искате нас. Не, бе. И да, и също и да не забравяйте да се абонирате за мене. Иначе няма да продължа клиповете. Не, ще продължа. Но
Разбира се, трябва да има хора да ги гледат. По принцип, аз съм фен на от две, не знам, но просто едно си остане. Да, вече има, не сме единствените, които ние само играем. Без да ще остане все. Леко, леко, леко! Този как съм настигал с станиката си. Много скани има. Колко камиони коли изпреварихме? Те много скани има, Той рано наминали преди 2 минути. Да, наистина, всъщност, наистина минат същото, не същото. Тя ще го пусна автоматик. Автоматично ли? Аха, блъснат мисля. Не знам, само на огледалото кара. Това ще да кара автоматично. Сега по магистралата или По другия път. повече за отвора? По магистралата. Да, по магистралата. Не знам, този клип може би ще е по... Такъв камион по магистрала. Не съм видел. Вече давай да видиш. Трябва да ми има постранични, да нещо. Много обикаляне. Четвърто. И ето, виждате нашия мас. Да е тук това. Ни пленница в камиона. Точно да видим. Нали ги ударихме ние? Баба Бонти. И нека да заредим. Да спим. Да спим. Окей. Парите нямат значение. И нас никога няма това в игрите. И да поспим. Това го има огледалото. В този момент ще стане 7 часа. Да, през нощта. И так му... Вау, отвътре е доста яко. Да дига въздуха. Нищо не чакаме. Добре, той бързо дига. Трябва. Виждате. През нощта. Отдавна съм карал тук през нощта. Не е тук хренно. От сум 2 години вече. Ти или аз? Аз? Кой кара в момента? Написна на дълги. Ти всички карат тук на къси. Ти си карат къси, не знам. Да карат, аз си. Дългото бяме са вдясно. Па! Издръфтва. Да, първият епизод това при мен е мана, точно мана е за такива работи, за да стоим. Ще май нагледалото. И продължаваме. Карфур. Карфур ли? Ей, Карфур. Еми... Пак ще го паркирам. Ама аз тъй. Да, готово.
Пускаме минути. И това беше от нашия епизод и до следващия път. Чао, чао!